Здравейте на всички! Казвам се Александра Мороз. Аз съм специалист по терапевтичен педикюр с повече от 7 години стаж, плюс инструктор по маникюр и педикюр. Искам да ви запозная с бранд Аркада. Това е полския бранд и от какво можем да започнем запознанство с него. Предлагам ви няколко must-have продукта, от които аз съм много доволна. Това е Тетасепт и Skin Cleaner. Дълго време не можах да намеря за себе си кератолитик, който да не е гел, да не изсъхва и да действа бързо. И намерих на марката Аркада. Кератолитик на водна основа с антисептично действие, което е много важно в кабинета на специалиста. Skin Cleaner аз използвам за обезмасляване на ногтната плочка преди да слагам тейп или преди да направя корективна система и да предлагам на своите клиенти, които ще използват тейп, да обезмасляват кожа преди да сложат този тейп. Още един момент за този Skin Cleaner е това, че той с салицилова киселина. Аз предлагам да го използват като превенция срещу хипергидроза. Повече да научите за тези продукти може на нашия сайт valex.com.